não treinar magia e ficar todos os três últimos tempos. No caminho, o silêncio, se me escara e o meu bem, a caça de cidadão. Mas me espinta que este tipo de cidadão é de uma postaste e de um cheio de motivo. E se me estava a contar o vosso, se gasta os três motivos, não se chustam os três livros, de que vida seja de e coro, desse meu chifre e drago, a postaste e tudo. Sei que se vermelho e segundo, o sexto de cacatriz. Който в годините претърпява още две трансформации и ви приема на територията на същия техникум, но Софийска професионална гимназия Джон Атанасов. Радвам се, че контактувам с вас, защото това са хубави спомени, не само за вас, за мен е много вълнуващо. Вероятно всеки би реагирал като мен. От тук нататък аз мога да ви предложа първо една среща с младото поколение. Една част от нашите ученици, след което мога да ви разведа из моето училище, вероятно вие ще продължите някъде другаде, с вашите спомени, с вашите приятелства. И бих ви го пожелала с най-чисто сърце и пак се извинявам, че съм толкова развълнувана, но това е нормално. Благодаря за поканата. Благодаря за топлото гостоприемство и се надяваме, че сме достатъчно много досадно в този важен за нас ден. Тук са хората, които се надяваха да направят електрониката на България. И имам удоволствие да информирам и младите хора, че тук има хора, които на пук на политиката продължават да правят електроника. И се надявам след още 10 години да можем всички тук да се похвалим с едно производство, което променя представите за България. Благодаря ви, че дойдохте. Почетах на нашия празник. Нещо за мен е, участвам в много различни състезания по света. Ходил съм в Германия, в Русия и предимно в България. Състезание по какво? То е повече физика, химия. Значи, той има едно състезание Млади таланти, примерно, където каквото си изобретил или си измислил, може да е софтуер, хардуер. Ученик в техникума 94-та дипломира. Но всички тези кабинети, т.е. работилници са преработени и понеже все пак се занимаваме повече с електроника, затова заедно това е кабинет, в който работят на групи учениците по информатика, било информационни технологии. Не разбрах какво се случи. Не разбрах кога и как, но щом затворих очи, всичко се промени. Времето в миг се спря, днес угасна и изчезна в нощта. Вчера не продължи. Няма да помня днес. Няма да забравя мен, няма да забравя днес. Спомнят вчера и два дни, жаждата се утре. Не отворила, но не отваря очи.
са особено щастливи да бъдат заедно с хора, с които сме били чуваните концерти. И пожелавам да бъдем за това нещо. И по-нататък имат време за успех. Това е рекламата на Bush Wilson. Не мога да стигна много светло. Питие за приятели. Благодаря ви, господин Петров, първо за този голям жест, който направихте. И ни почерпихте, и ни напълно спомени в главата от времето, когато ни бяхте преподавател. Аз ще се пък срещате. Това си личи по усмивката ли, по жеста, който направихте. Но сега искам това да бъде нещо като щафета на вашата колежка среща. Тя така след толкова години, които ще станат след при набор 2016-та, след 40 години, значи ние говорим за 2056-та. Тази жена да е жива като вас, да сте живи и здрави. И вие, айде вие да не прекаляваме много. Тя да е жива и здрава и така да ги посреща с уиски и Bush Mills за приятели, както и ви ни посреща. И господин Петров да жив и здрав. И да пиеме за разправе на набор 2016-та. Най-вече за вас, защото вие сте нашите приятели и сте нашето бъдеще. Любо, випус, не набор. Випус, да. Випус 2016-та. Вие да сте живи и здрави поне до 2056-та. Невъзможно е, не виждаме брега и не всички греши. Перфектни, всичките много знаехте, много можехте. И съм, макар че не сме се срещали през тези години, доста нали, години не сме се срещали, съм сигурна, че всички имате реално много добра реализация в живота и се чувствате щастливи. Поне така личи по физиономиите ви. Още преди да сме си пинали, си бяхте щастливи, да е, ако това имате. Но сте малко толкова щастливи. Дълги години да се събирате. Ви пожелавам, това са най-хубавите срещи, които могат да съществуват, защото аз продължавам да се събирам с моите съученици от Техникум Попов. Всяка година се събираме и се чувстваме прекрасно и наистина се връщаме всеки път в тези години, в които сме били. Те са най-хубавите години от живота ни, казвам аз. Даже не висшето образование, оттам трудно се събираме. Но от първи до четвърти курс това са най-славните години, които могат да бъдат и се радвам такъв хубав материал е направил филм. Владимир, право за Владо. Право за него, наистина. На Владо. Нека много дълги години да се събирате и пък ако искате, може и нас да ни каните, ако сме живи, можем да присъстваме. Така нататък. И матки, и матки. Да. Чуете. Имаше една хитра песен, която вървеше по много пъти. Тя беше свързана с едно име. Ламята, с конкретно име. О, Ламио. Димитров. Да. О, Ламио. Ламио. Пената къде, защото той е много пасантизира. Кой измисли текста? И понеже първият куплет е... Милко Евтимов от... Милко ли беше от Евтимов? Венко Евтимов. От ядрена електроника. От
Гекос. Ядрена електроника. Да, бе, дай. Дай то ми за песен. Как? Ядрена електроника. Момент. Абе, това че, къде си бе? Айде! Текста на моя песен е Сандо. Къде живе това уча? Къде е уча това? Три. Къде е уча? Айма буха от рот, грачи. Просто грачи. Бога мадлиган се плачи. Живеше лабята дива, о, ламьо, о, ламьо, ламьо, ти, къде си ти? О, ламьо, ламьо, о, ламьо, ламьо, ти, къде си ти? Така, така, тук е шо, къде път поеца? Така, песента продължава така. Ще сте на щерата. Чисте, чисте. Да, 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 да.